който получи срещу Локопорив преди месец на Лута? Контузията вече отшумя, напълно готов съм. Неприятна травма, но това е част от играта, така че съм готов да тренирам и да помагам на отбора, когато е нужно. Ще бъдеш на разположение на Валдис Подровска за следващия матч, гостуването на ЦСКА София за купата? Да, живи и здрави да сме само до тогава, тъй като има доста време, но да, здравословно съм добре, така че се надявам да се подготвиме по добър начин, защото ни чакат тежки матчове. Конкретно от този плъсък с ЦСКА София за купата, какво очакваш и в този турнир какви са шансовете на нашия отбор да спечели купата? Шансовите са като на всичките други четири отбора. След като сме достигнали до полуфиналите, значи имаме качество. Със сигурност съперника ни ще търси да ни елиминира, тъй като това е основният шанс за трофей тази година. Но аз мисля, че ние сме подготвени да се противопоставим по добър начин и разбира се да ги отстраним, тъй като вече доста години тази купа ни обягва и се надявам вече да вземем в нашата витрина. Да, точно така 7 години отборът след печелил купата на България. Защо споделите? Ами, едва ли аз мога да дам точен отговор, но като че ли концентрацията в този турнир последните години не е на нужното ниво. Ако трябва да сме честни, не обръщахме такова внимание на купата, но тази година не си иска така да бъдем концентрирани там, тъй като все пак това е трофей и така е престиж за клуба. Как оценяваш представянето на отговора като началото на голите сезон? Като добро. Със сигурност не е нивото, което искаме да виждат всички така, фенове, може би и тренерския щаб и футболистите, но съм сигурен, че с течение на времето старши тренер ще наложи своите идеи и отгоре ще изглежда далеч по-добре. Споменаваш старши треньора, в този смисъл какво е мнението ти за работа с Подровска и какво той промени в отгоре с мен? Като всеки треньор и той има така своите идеи, своята визия за това как трябва да изглежда отбора. Ако трябва да съм честен, харесвам неговия стил на работа, тъй като така иска да я доминираш, иска да атакуваме, иска да не се притесняваме да играем с топката. Много хубави идеи. Разбира се, че трябва време така, за да наложи изцяло своя стил, но аз съм сигурен, че с този треньор ще ни чакат много добри времена. Дай Боже, наистина да имаме и късмет, тъй като в футбол без късмет си за никъде. Лудогорец води 9 точки на ЦСКА София и Пловдив. Нека поставим така въпроси, колко близо и колко далеч е отбора 10-та поредна титла? Моето мнение е, че отбора към момента е далеч от 10-та титла. Имаме да изиграме доста мачове, не трябва да подценяваме никой съперник. Да, имаме комфортна преднина, но сме ставали свидетели на големи обрати, така че ние трябва да изпълняваме нашите задължения. И докато не си осигуриме титлата, нямаме право да намаляме оборотите или да каквото и друго така, поведение да имаме на терена. Тъй като е въпрос на престиж, на чест да спечелиш отново шампионство титла, така че надявам се да триумфираме ние и съм сигурен, че ще сме ние, но не трябва да слагаме така нещата предварително. Говорейки за съперниците и според теб, кой ще бъде основният противник към отбора с купата за титлата, ЦСКА София или против Пловдив? И двата отбора върват така горе-долу, рамо до рамо. Може би леко предимство дам на ЦСКА, тъй като така изявяват открито техните претенции за титула, а им мисля, че имат малко по-добър отбор от пловдивчани, но със сигурност и двата отбора са тежки отбори, така че ще трябва да се справим с тяхната конкуренция. Говорим малко по-глобално според теб, защо вече 5 години Лудогорец може да стигне до групите на шампионската лига, където участва два пъти през 2014-2016 година? И вярваш ли, че това ще се случи отново? Вярвам, да, тъй като Лудогорец като клуб, като структуриране на клуба е на много високо ниво и ако трябва да съм честен, тук доста от нещата в този клуб са на ниво шампионска лига, но все още футболистите така последните години не оправдаваме това очакване. След като не сме стигнали, може би най-очевидният отговор е, че сме нямали класа да сме там, може би някъде не ни е достигнало нещо малко, но истината е, че не сме там, така че трябва да направим всичко възможно, отново да бъдем сред тези отбори, защото там е истината. Играл съм в шампионска лига, знам каква е разликата, знам какви отбори играят, какъв футбол се играе. Така че трябва да направим всичко възможно и Лудогорец, футболистите, които са в този клуб, трябва да разберат, че това е отбор, който е с много високи цели и наистина трябва да свиква да играят под напрежение. Според теб, може ли Лудогорец да постигне нещо повече в Евротурнирите от това, което е направил до момента? Всъщност, какви са реалните възможности на отбора в Евротурнирите и какво очакваш в бъдеще?
Аз смятам, че едно влизане в групи на Шампионска лига е целта, към която Лудогорец трябва да се стреми. Не казвам, че ако не се влезе, ще е на успех, но така стандартите, които сме задали, е, че минимум групи на Лига Европа трябва да се преследват. Тъй като в последните години Лудогорец е редовен участник в тези групи. Но това трябва да бъде програма минимум за клуба, тъй като пак казвам, че условията за работа тук са страхотни и винаги трябва да се целиш така по-високо, за да наистина човек не се ли цели високо, няма да прогресира. Ти си единственият футболист в отбора вече, който има 9 титли, дай Боже, скоро да е на 10. До кога смяташ, че ще играеш футбол в високо ниво? Ами, докато съм здрав, може би, така и докато чувствам, че мога да помагам на отбора. Със сигурност това няма да им бъде последната година като футболист, така че дай Боже да се опазва от контузии, от сериозни контузии. Здравословно и физически съм в отлично състояние, така че се надявам да имам още време да игра в футбол. Точно преди година започна кризата в световния спорт заради пандемията COVID-19. Какво се промени според теб в футбола за тази една година? Какво е по-различно преди и как всичко ще завърши според теб? Аз съм позитивен човек и вярвам, че всичко ще завърши както трябва, че нещата ще се върнат в нормалния ритъм на живот за всички хора, тъй като пандемията постави много трудности не само за нас, футболистите, и за въобще всички сфери в обществото. Може би липсата на публика всъщност е най-големия проблем за нас, тъй като футбол е за хората. Не усещаш ли адреналина, не усещаш ли така хорската подкрепа, нещата малко губят смисъл. И когато играш на празни стадиони е много, така, много некомфортно. Играли сме дори големи мачове на празни стадиони, виждаме и Шампионска лига като игра. Не е същото, така че се надявам така, да се овладе тази пандемия, възможно най-скоро, за да може да се върнем към нормален начин на живот и отново да се радваме на пълни стадиони. Днес националният футбол на България с трима футболисти на Лудогорец започва участието си в квалификацията за световното първенство в Катар, мача с Швейцария. Ти като национал, какво очакваш от този цикъл мачове и ще може ли България един ден отново да играе добра футболна форма според теб? Трябва да се стремим и към това. Трябва да имаме големи мечти. Лично аз към тези предстоящи мачове, за мен най-важно отбора да покаже игрови облик, да покаже желание. Все пак играем на своя отбор, това трябва дори да не се коментира. Важно е да има някакъв стил на игра. Към момента точките може би трудно ще ги спечелим. Дай Боже да спечелим колкото възможно повече, но като че ли класирането е по-трудната задача, но трябва да опитаме да изградим един стил на игра и така отборите да се съобразяват с България. А разбира се, за моите съотборници и на всичките други момчета от отбора, с които сме колеги, пожелавам успехи, тъй като там са момчета с качества и така трябва повече да си вярваме и повече да подкрепяме, тъй като след хората има доста негативизъм около този национален отбор. А все пак това сме ние. Ние сме една малка държава и трябва всички да се обединим върху нея и да си помагаме. Благодаря за това. Благодаря.